Мале, тук само колко много тук ще се застроява. Вижте само колко много сгради има тук. Ето. Мале, ама то преди 5 години тук е нямало никакви сгради, докато сега вече сме в бъдещето, 2026 година, и вече всичко тук, братче, се застроява тук, хората тук да строят луксозни комплекси и такива неща. Ето вижте, там в момента хора се строи и там горе има кранове, някакви такива странни. Ето. На мене хора ми харесва тук тротуарчето, вижте. От тук води ето на там надолу, хора, вижте колко е луксозно. И тук дори живеят хора тук в тия комплекси тук. Дори тук в самия комплекс има йога, такива мини магазинчета хора има. Такива като йога студия. Както тази кооперация си има такова за йога, такова като фитнес, и тук има детска градина, Little B, с тук перденцата, с перличките, с снежните такова, много са сладки. Ето вижте колко е хубаво. Ето, те перденца тук. Ма хора, вижте. И това също там хора ще се строи в ето онази част. Ето как изглежда. Като съм чувал хора, че тук в самия комплекс че ще има още магазини, които тук хората те първа сега, нали, ще ги откриват. Ето вижте повечето магазини тук, както мога да видите. Ето. Както мога да видите, тук все още магазини няма, защото тук все още хората са решили да не правят магазини все още, но така си е тук.